Каквито и да са новините днес, това послание ще важи за тях. Живеем в мрачни времена, а и кога ли не са били такива. Струва си да си припомниме за какво живеем. Надали за да инвестираме в себе си, все пак няма да живеем вечно, инвестицията ще отида на вятъра. По-добре е да живеем за децата си, но може да нямаме деца. Или други деца по света да имат повече нужда от помощ от нашите. Благороден е идеалът да се трудим за децата изобщо, ама някакси толкова време нямаме. Защо тогава да не живеем за децата, които сме били? Заради най-добрите си наивни намерения, които годините са ни накарали да забравим. Да се опитваме пак да имаме чувството за хумор на едно дете, което не се смущава да се смее на правещите се на пораснали. Разрушителният гняв на едно дете, от което по-големите искат да се държи прилично, докато те вършат безобразия. Творческото въображение на едно дете, ценящо вълшебните приказки, от които е научило да различава злото от доброто, от злото, което се прави на добро, от доброто, което се прави на зло, което се прави на добро.